Попаднах на един интересен тест за координация и баланс на тялото. Първо да видим как го прави известния инфлуенсър и след това ще се опитаме да го повторим. Нека да го пробваме. Дадем като тест за възрастни хора. Бих казал, че не само за възрастни хора. Въобще един доста добър тест за вестибуларния апарат. Нека да го пробваме. Така, видяхме го. Айде сега е наш ред. Въпреки че се мотах с втората връзка, стана. Честно казано, след като гледах клипчето за първи път, с едно-две пробвания при мен лесно се получи. Аз имам сравнително добър баланс, винаги съм имал. Но смятам, че всеки с малко оттрениране би могъл да го направи. Това не е чак толкова трудно. И наистина мисля, че е един добър тест за вестибуларния апарат, за пазването на равновесие и е хубаво да се тренира и това. Хубаво да се тренира. Живи и здрави!